Здравейте хора, както казах, днес ще играем на Brawl Stars. Който ми е гледал шорта, може да е разбрал, че днес ще играем на Brawl Stars. Днес, както виждате, ще играем на Solo Showdown. Сега хора, избираме си браулър. Както виждате, аз имам 29 браулъра. Ние сега ще играем с Пам. Тя ми е на 6 левел. Селектираме и започваме. Добре. Какви ще са ни опонентите? Трябва да го вземи. Махай са, бе. Трябва да вземи. Дай. Окей. Сега. Не. Само там се приземя, умира. Малко ще навлезем тук. Стровата, че трябва да го вземете. 4 браулъра. Остава 3 вече. Там идем. Там нападем. Не убьет. Убиха ни хора. Хора, поне взихме третото място. Пак е добре, защото спечелихме някакви купи. Добре, сега с тази игра ще играя с един от най-любимите ми герои. Жеси. Аз имам 2 скина на нея. Нормалния и долу. Добре. Аз съм с нея на Bronze One. Сега, започваме играта. Доста пъти съм побеждавал с нея, затова и сега се очаквам. Мисля. Не има доста опоненти, които не мога да ги сразя по път. И умирам доста често. Но дано сега да не се Тоест малко набитна получа. И аз го имам този браулър. Не е много силен. Аш. Бика. 100 стъпия бика. Добре. Това е задължително, трябва да се. Там се сбиха. Взимаме го. Умряхме. Не трябваше да ходя там. Поне взехме някакви купи. Добре, сега ще играем с някой по-силен. Така да кажем. Айрис Мортис. Той е на мизик. Чаква се да е по-силен, мисля. Това е там колко има. Айде, взихме.
Какво там, биги? Умряхме. Но не съм добър на Brawl Stars. Добре, както виждате, за сега много не ни върви. Затова ще... Пепър. Мисля, че нейният атак е силен и Макс Пауъра. Йело контрола е хубав. Силен. Масто. Как с една крачка ще се придвижиш и ще се спасиш? Не е възможно. Къде? Бавно спасихме. Оттам има някой, който там умира. Отчели няма как да има. Няма как трябва да я прибия. Там начин не трябва. Убия. Браво. Сега малката рокличка няма да ходят при тъс на питата. Тя е на пита. Не. Да. Умря. Бяхме на 85. Няма как да умрем. Той без от този отровния шък. Чак ни да умрем, да. Поне сме на второ място, взехме някакви купи. Добре, хора, като за последна игра за днес ще играем с Нани, ама никой Нани, а Бел Нани, един много як скин. Добре. Окей, пак тук. Добре, дай да търсим сега такива. Там има някой. Дай да ходим да го трепнем. Какво ще кажете? Там има някаква... Махай се. Айде, умрете там, умрете. Най-добре умрете. Не сте ми и потрябвали. Умряхме. Добре, хора, четвърти ранг. 6 купи. Не спечелихме отново. Добре, хора, като за последно, както виждате, аз имам 4231 купи. Тук се виждам. И ще направя специален видеоклип за 5000 купи и ще отворим стардропа за мюзик. Да се молим да е хубаво. Добре, хора, това беше за днес и чао!